Наскоро си дадох сметка, че съм създала доста видеа на тема минимализъм през последните няколко години, но така и не съм засегнала един основен въпрос, а именно какво е минимализъм. Здравейте, прекрасни! Казвам се Нели, аз съм майка на две малки деца и създател на съдържание за социалните мрежи и YouTube. В своята есенция минимализма е съсредоточване върху истински важните неща в живота и загърбване на маловажните и незначителни такива, каквито, например, са вещите. Минимализма често бива представен като един естетически добре изглеждащ дом, като семпъл аутфит. Има някакси визуално изражение на минимализма, но според мен това е просто външната обвивка на минимализма, а това, което се случва на дълбоко вътрешно ниво, е много по-важно и много по-значимо. Истинската красота на минимализма е осъзнаването, че по-малко е повече. Времената, в които живеем, ни дават възможност да си купим на практика всяко едно нещо, за което си помислим. Да, може и да не е съвсем на момента, защото понякога сме ограничени от финанси или от пространството, с което разполагаме, но реално погледнато можем да имаме всичко, за което си помислим. Но не осъзнаваме, че чрез своето консуматорство ние всъщност плащаме с времето и спокойствието си, а не толкова с парите си. Минимализма не е особено популярен, най-вече защото той е нещо като антидот на консумеризма, който в наши дни буквално движи целия свят. Брандовете, или поне повечето от тях, не подкрепят минимализма. Корпорациите не ни харесват минималисти, защото така няма да ни се налага да бачкаме като луди, за да си купим поредната вещ. Всъщност толкова е шантало, че дори обществото не подкрепя минимализма. Макар че през последните няколко години сякаш се забелязва едно такова колективно осъзнаване, че не вещите са това, което ни правят щастливи. Може би до голяма степен и всички тези фалшиви неща, които виждаме из интернет, ни карат да се чувстваме недостатъчни и да помислим в една друга насока. Но това е за съвсем друго видео. Сега ще се фокусираме върху що е то минимализма. Някои хора смятат, че минимализма е ограничаващ. Други смятат, че така се отнема радостта от пазаруването. Но според мен истината в минимализма е в неговия баланс. Всъщност всеки един от нас разбира минимализма по свой си начин и реално няма конкретна дефиниция, що е то минимализъм. Така че всички ние може да го интерпретираме така, както сметнем за добре, и в това видео аз ви споделям моята гледна точка. Магията на минимализма се крие в баланса. Няма нужда той да се превръща в фикс идея. Според мен той трябва да е нашия катализатор за едно по-осъзнато съществуване без ограничения и некомфортни лишения. Когато се практикува правилно, според мен, минимализма всъщност даже може да бъде доста освобождаващ. Ето и някои от основните предимства на минимализма. Не ни се налага постоянно да се състезаваме с трендовете, освобождаваме пространство в дома си и енергията започва да се движи спокойно. Минимализма дори е в състояние да ни даде една финансова стабилност и наистина позволява ни да се съсредоточим върху истински важните неща в живота. Аз лично започнах своето минималистично пътешествие през годините, когато бях студентка във Варна и много често ми се налагаше да пътувам от Варна до Русе и обратно. И буквално живеех в един куфар. Горе-долу тогава осъзнах, че не ми трябва твърде много вещи, за да съм щастлива и да се чувствам добре. Необходими са ми само някои основни неща. Вещите, които използвам ежедневно, дрехите, които нося най-често, и всичко останало е просто един безпорядък, който запълва моята, така или иначе, малка стая в общежитието. Сега, когато вече съм майка на две деца и със съпруга ми живеем в наше собствено жилище, продължаваме да се придържаме към минимализма, защото виждаме как той ни позволява да живеем голямо семейство в малко жилище, макар да не е особено комфортно, признавам. И все пак да не бъдем заринати в вещи, да може енергията да се движи свободно, аз да се чувствам добре като домакиня, че не съм постоянно зарината от задачки да почистя поредната вещ или да се погрежа за поредната вещ, защото на практика това е, което правят вещите от дома. Те изискват от нашето време и енергия, за да ги поддържаме и да се грижим за тях и в определени ситуации те да служат на нас. Както казах, минимализма предоставя онова спокойствие, че няма нужда постоянно да се състезаваш с модните трендове, просто защото те вече не са релевантни за теб. На мен лично не ми е необходимо постоянно да си купувам нови дрехи, за да съм модерна, нито пък имам нужда от последните джаджи, последния модел телефон и така нататък. Чувствам се спокойна с това, което имам. Може би до голяма степен минимализма всъщност е и свързан с благодарността. Да бъдеш благодарен за това, което вече имаш, да се наслаждаваш на това, което имаш, а не постоянно да преследваш нови и нови завоевания.
Разбира се, минимализма ни дава и финансова стабилност, защото когато ни се налага постоянно да купуваш всевъзможни вещи, паричките в домашната касичка всъщност се седят там, а не се изпразват постоянно и не се налага постоянно да я захранваме. И както казах, понеже вкъщи няма много вещи, понеже няма много вещи, за които трябва да се грижа и на които да слугувам едва ли не, аз имам достатъчно време за важните неща в живота. Да се наслаждавам на времето с семейството си, да ходя на разходки, да правя това, което ми харесва, именно да се занимавам със своя влог и така нататък. Просто това е една свобода. Минимализма наистина ни дава свобода. Разбира се, минимализма има и своите негативни страни и то основно когато изпаднем в крайности. Това е нещо, с което аз имам личен опит, защото аз по принцип съм си такава. Доста лесно изпадам в някакви крайности и почвам да залитам към тази фикс идея на минимализма. Например, за мен понякога минимализма се усеща ограничаващ, точно защото съм смятала, че трябва да имам N на брой вещи от определен тип, иначе няма да бъда минималист, а аз искам да бъда минималист. Също така, аз обвързвам минимализма с устойчивия и природосъобразен начин на живот и понякога, когато искаш хем да си минималист, хем да живееш природосъобразно, хем да живееш устойчиво, хем пък да не си изпразваш банковата касичка, тази комбинация става малко трудна. Ето, например, преди време ми се беше наложило да си купя чаша за кафе. Исках да имам една единствена чаша за кафе. Бях готова да вложа повече пари в нея, защото исках тя да бъде на устойчив бранд, исках да бъде произведена по природосъобразните принципи, по етичните принципи. И това беше много трудно. Трудно беше да намеря такава чаша за многократна употреба, която да се вписва на всички тези критерии и без да ми струва все пак цяло състояние. Да, бях готова да отделя малко повече, но не и да си изпразня касичката, семейната касичка заради една чаша. Тогава осъзнах именно, че отново съм залитнала в крайност. Няма нужда този един продукт да отговаря на всички тези критерии, за да бъде част от моя минималистичен живот и моя минималистичен дом. Но отново, ако не се залита в крайности, минимализма е много освобождаващ. Както казах и в началото на видеото, всеки един от нас разбира минимализма по различен начин и аз с радост ще продължавам да говоря за него, но искам да чуя и вашето мнение. Как разбирате вие минимализма и каква е всъщност неговата есенция? Кое е нещото, което ви е накарало вас да бъдете минималисти или пък да почнете да разучавате темата за минимализма, ако поради тази причина сте попаднали на моето видео? Какво в минимализма ви привлича истински? Благодаря, че изгледахте това видео до края. Очаквайте още ново минималистично съдържание. А до тогава, чао и до нови срещи!